Щупих си брадвата. Сега ще го бия с камбаната. То ще ритне камбаната, като го бия с камбаната. Умирай, бе, малък гном! Умирай, бе! Така. По пижама ли си? Да, разбира се. Йо, по пижама ли сте? Ако сте по пижама, напишете хаштаг Алармагенг. Кажи уво. Защо да казвам уво? Гайс, искате ли да станат Twitch стримърка? Любимата ми дума е Братислава, ама то Братислава е име на страна май. Къде ми е къщата? Изгубих си къщата. Трябва да си направя и кирка. Обичаме Кики, хаштаг колаб с Кики. Аз доста често колабирам с Кики. Какво е това? Чакайте, че този... Видяхте ли как се беше скрил и чакаше? Беше като някаква полицейска кола зад някой ъгъл, в който се правят нарушения, само да те спре да те губи. Не съм си взел легло. Не съм си взел легло. Кой е най-простия? Крис е най-простия. Леле, колко ми спасяват за координатите. Как ми е на там къщата, бе? Абе, какво съм направил аз, бе? It was at this moment that he knew. He fucked up. Така, само да си билдна още... Крафтинг тейбъл съм го зарязал някъде, нали? Защо имам навика да зарязвам някакви неща на някакви места? Яш бе, нямам какво? Ели нямам храна? Свърши, да виждаш хляб някъде тука? Има само семена, да ти приличам на пиле? Бак! Йоу, няма изход. Няма изход. Откъде дойдох? Гайс, умирам. Не! Аз ви казах да ги погледнете! Защо ме предадохте? Не! Изгубих всичко! Връщаме се към оная пещера. 4 диаманта! Yes! Четвъртък може ли да играеш в NAF HW? В четвъртък... Не! Нямах нищо важно в себе си. A few moments later. Бронята ми! Фак! Тъпата ми броня! Шит! Окей, бързо! Не искам да си губя бронята! Фак! Бронята ми! Има дефицит на айрон вече! Бронята ми! Аз верно, че имах акселотели! О май гад! Тук имам, че... щях да падна. Щях да си щупя краката. Какви са тези? Аз да не съм ви някаква тука коза, бе, бате. От тия планинските овце кози. Си направя такава мутика. Няма си правя диамантена мутика. Не очаквайте от мен такива тъпоти. Ама да, ето направих си мутика. Сега, може да ме наричате мутикаря. Уоу. Понякога се чудя, що съм жив.